Ивайло, Кръси Стиванов, Владислав Иванов, Русана, Вивиана Димова, Дара Карабоева, Мила Спасова, ние Ивова Иванова, Моника Ралякова, ние Цонева, Ивета, Пани Игнатова, Дада Ростоянова, Люба Кръжи, Михайла, Стеван, Мария Игнатова, Адриана Бочева, Мария Владимирова, Ваня, Виктория Красимирова Петкова. Така, не го търсете през останалите, търсете го само през себе си и през вашия фокус, колкото може по... Колкото по-концентрирани останете в тази работна среда, сега в следващия един час примерно, толкова по-удовлетворени ще бъдете от себе си, което всъщност е най-важно. Усещането за напредък, то идва точно през откритията, които ви правите сами за себе си, а не нещо, което аз се опитвам да вменявам. Аз, човек отпред, който иде той. Разбрали, че сме тръгнали по трудния път, по трудния начин. Тръгнали сме не през неща, които обичайно правим, защото тях така или иначе си ги правим.